Дами и господа, този поздрав е специално направен от Николинка за нейния мъж. Слави и за сина им Георги от Горна Оряховица. Gypsy King Production. Gypsy King Production. Авела Кая Гилятаро, семейство идва с поздрав от Горна Оряховица. С обич и с уважение, Слави е човек честен, труден живот минава, но с усмивка и сила всичко преодолява. Николинка до него стои винаги до края. Георги расте гордо в тази добра рода. Вали гърми, животът им върви, семейство силно напред върви. Горна Оряховица за тях говори. Домът им пълен с обич, с радост и със смях. Всеки ден е нова страница в техния път. Слави работи здраво, честно си изкарва и всичко постигнато с труд го прославя. Георги учи, расте и гледа напред с мечти големи и светъл път. Това е поздрав от сърце и душа за семейство истинско с любов и светлина. Да са здрави, да са заедно винаги така и да им върви живота напред така. Вали гърми, животът им върви, семейство силно напред върви. Горна Оряховица за тях говори. Поздравът е прост, но искрен и чист. От Николинка за Слави и Георги любим. Да има здраве, късмет и добри дни и всичко красиво да ги следва дори.